Ползвайте промокод играчи за от 3 до 6% отстъпка в desktop.bg. Чакай сега, къде е той? Къде е ремаркето, е, човек? Аз съм го взел ремаркето, е, чакай, аз директно давам газ, бе. Хайде, бе! Хайде! Чакай, що съм с Ивеко, що не съм с моя Мерцедес, бе? Пусни някаква пиеща ти, сяша. Дори не знам кое момчето обикновено казва, че съм лоша и грежа. Това е... Ма, не чакай, че са блъсна, бе, човек. Какво чакай? Какво да чакам аз? Какво да чакам аз? Къде да знам, че тук са блъсна? Мляко ли карам? Какво карам? Не знам аз. Това е неоджинч. Денис. Чакай, че тук обрах всичко. Аз не ставам за шофьор, не ставам за монтьор. Чакай, че се забих. Какво стана ту, ту в тази държава? Аз много... Чакай, каква е тази сръчна спирачка, дето съм я натиснал? Хайде към Джо бързи отиваме. Ушаците. Чакай, тук трябва да се огледаме, човек. Аре, аре, пуснете ми тира, бе, човек. Няма, аз ще ги засека. И Веко пише на вулана. Да, сега ще ги засека, бе, човек. Сега ще ги засека. Чай, ай, пусните ма, бе, човек. Пусните ма, бе. Пусните ма, бе. Гледай, че не ма... Аре, пусни ма, бе, човек. Аре, пусни ма. А така, бе, човек. А така, бе. Ей, чай, сега колеги... Ей, колеги, че ма пуснат. Ей, мръш, колеги. Айде, всички. Айде, сега отиваме. Това е вим играчи. Айде, влизаме в плевене, човек. Ще карам по средата на пътя, никой няма изпреварва, човек. Кой ще изпреварва? Ицага да гето актьор. Мегето в плевен, тук учих. Тук е мегето. Let's go! Чакай, ще карам по средата на пътя, човек. Къде е плевенската панорама? Назад. Точно тук, назад. Ей, чакай, бе! Ей! Ей! Е, кво уил, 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 бе? Кво уил, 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 уил? Кво уил, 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 уил? Аз си карам по правилата. Тук е гарата. То двигател много шумен, бе. С червено. Зелено свет каза. Няма давам газ, спирачка. Само газ. Кво носа, аз не знам. Що минавам тука? Що не минавам през София по магистралата? За Бургас. Чай, че е червено, бе, човек. Чай, че... Е, то още е червено, бе, човек. Да мина ли на червено? Кво? Кво ще стане? Е, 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 140 евро. Бах ти глобите, как па ма видеха, че съм минал на червено? Кой ма видеха, че съм минал на червено? Чай, че аз съм заналяло, къде ми е мигача? Айде бе, айде бе, е, вашата кожа. Снимат, кой снима бе, кой снима бе? Айде всички, ръца пръца, кълче баджак. Играе... Ой, чакай малко, кой е човек! Чакай малко, кой е човек! Ушаци! Аз съм приятел с всички ушаци, бе, човек. Това Бакесова тък му беше, той мина. Чакай, че кара много бързо, бе. 53 км в час. Тук е зала Балканстрой, тук съм пеял. Майко, тук трябваше завия! Ще ти повреди ремаркето. Абе, да, да е ремарке! Аз карам тук за кеф, не за пари. Това ми е третия курс в живота, сигурно. Аз съм теглил кредит за камиона, дето имам. Чай, че тъпите педали, брат, не са ми удобни. Ей, тъй ще карам, бе, човек. Чакай, че ще изля от пътя, бе. Живота ми за теб е като циганска звезда. Аз не мога да дигна повече от 76 вече. На дъбниците. Ой, чакай, колега! Колега! Хей, здрастия, човек! Чакай, че загубих контрол над контрола. Колега! Сега заваля снег, дъжд. Как са читачките? Как да пусна читачките? Как да пусна читачките? Как да пусна читачките? Няма да виждам. Как са читачките? П. А? Къде сме? Вече, вече сме на Търново. Айде, Търново! Къде е Добрич? Открит град Търново.
Изпреварвам тука. Давам мигач. Ей, ушак. Охо! Тук си някаква... О, чакай! Майко! Имаме ново писмо. Чакай, на къде съм? Къде е царевец? Айде. Не знаеш ли, че аз съм твоите сузи? Питаш ме дали истина? Има вулан. Чакай, че не мога да прочетеш, че се блъсна. Майко, излизам от пътя! Кажи ми майка му, стара. Тук магистрала ли е вече? Не. Има ли бензин? Има. Дай натъми на мене, аз дали съм я хвърли на сам последния камък. Майко! Майко! Зими очите ми, черни задните ми. Аз живея на ръба. Не карайте така, приятели. Бургас. Бургаски ве. Ей, що караш със 100? Защото първо не мога с повече, второ това е много бързо за този камион, трето... Карлово. Добре, Карлово го има, Добрич го няма. Тебе те боли, че тук те взима. Ааа! Майко! Ааа! Чай да го ролплейнем. Майко, почупих камиона. Нищо ми няма. Посетете сервиз. Неизправност на двигателя. Ай, чакай малко, етек. Чакай малко, какък. Сега ще ми вземат всички пари. Аз пак не успявам да вляза. И защото си баннат на цели дървото. Ми не можах да завия то. Кво беше? Ивеко. Бууу. Добре, ще карам по-бавничко. Пускам дългите, да ги слепявам. Пъли беше това чистачките, по-бързо върват. Само защото съм бил там, не че душата ми много го иска. Винаги заедно всъщност съм бил там и затова сега съм по всяка завивка. Мале, гърми са! О, вижте ни! Чакай тук да намарям вече. Айде, Бургас. Дето го няма. Добре сме, добре сме. Аз ще карам в насрещното. Няма да карам в насрещното. О, сега се качваме на магистралата. Хайде! Томен от рана. Чуждия хоче била си гола, други си казаха пандерола, да го хук. Пробвам си гумите, бе. Карам без ръце, бе, човек. Пожелай... Ей, тук некой е грамнал. Време на време ми пишеш... Ушаци! Спряха ли ме? Полицаи! Минавам. Опа. Е, къде сте спрели? Мали, тук той е сгорел. Господа милиционери, искам да мина от тук. Ще мина на всяка цена. Деба, не можах. Дай, дай. Ушаци! Дайте място! Как да мина сега, бе, брат? Глоба за челен сблъсък, $300 евро. Е, какво ме глобяват? Аз мога да мина от тук, как? Ей, ушак! Ей, ушак! Мръди от това кола, бе! Ей, той от Плевен! Здрасти! Вижте му номер от Плевенски. О, успях да мина. Кръвта ми пие мускито. Разкрачили се ветровито. Свален изкуша сито. What? Как?
Какво ми е на двигателя, бе, човек? Какво ми се е щупил двигател? Мале, минус 399 долара съм евро от това. Замъръб. Още 1 час 35 минути път. Томат Мерин Джей. Дай газ за Бургас директ. Щупи ми се колата. Дай газ. Жичките, жичките. Аварирам. Бръм, бръм. Стигаме, човек. Път на помощ. Запалихме. Движение. Е, това е, защото вярвам в душата на картите и успях. Няма смисъл да си крида качка да си бия. Тегли ма живота, няма да закрия. Знаеш, кума, чага, мега, мазна. Майко, не мога завия! Чакай! Чакайте ме всички, аз съм с предимство. Защото така съм решил. От пита души, я знаеш, аз съм арабия. Почти стигнахме, уважаеми приятели, на българското тираджийство. Завиваме към Бургас. Майко, не виждам! Не виждаме, брат! Ух, как се спасих! Защото на картата завоя е по-различен. Добре, че съм велик. Ей! Ей, неизправно на двигателя. Сервиза. Дай, още 1 час ще издържим. Къде сме? Средец. София. Ей, лошо! Нямам спирачки. По принцип. Аз съм се убитва, обаче взяга до Дираджия. Давам тук малко напред. Тя как довиждаш, тя Корнелия Нинова. Се прави на интерес да тук. Не, не искаш да закачи, чакай сега неизправност на двигател. Неизправност на двигателя, неизправност на двигателя, аз го почуквам до дръг. Сега почти стигнахме. За дълги, какви дълги бе? Пазвам на дълги бе, а ето ги дълги. Искаш така да, да ги... Ой, чакай, че се забих бе. Чакай, че се забих. Аз по принцип, когато съм учил за тираджия, чакай се, аз съм с предимство. Искаш, ако искаш да... Това во-во. Ай, чакай, аз съм с предимство. БСП. Ето тия от БСП винаги... Винаги минават първи. Чакай, бе, чакай. Чакай, че пак не мога да завия. Майко! Ааа, ушак! Ушак! Горима! Горима, ушака! Горима, Бакислав! Горима, Бакислав! Ей, фаровете! Айде, спряхме! Ушака... А, не мога ма фани ушака, никога! Ей! Ко ме изпреварваш, бе? Спогу мога ме гачил сам. То ми се доспа и аз затова се блъснах в полицията. Майко, минус 699 евро. Чай, че не виждам. Бах ти тъпите фарове. Ух, завих. Те светят само направо. Искам малко настрани да светя. О, едно към едно. Нас го е джуек. Ой, стигнахме. Аре, отваряй, бе, чимшир. А така. Филма, Дизи Меркантилна. Ентър. На всички хейдери, които мислеха, че няма да успея да стигна. С моя камион. Аз имам камион, сега трябва да го пазим. Трябва да сме уникални шофьори. Това ще е последния, после ще ходим да пробваме да влезем, ако не можем да влезем. Пак ли вали, бе, брат? Защо вали? Защото навън ли вали? Чакай, фарове. Айде с нашия Мерджан. Мерцедеса. Бял Мерцедес ме преследва в живота. Сега трябва да съм супер внимателен. Съм най-внимателният шофьор. Запали. Карам бавно, с 5 км в час. Штигнем буквално след 3 часа. Няма, давам газ за Бургас, за Русе. И пак сме в Плевен. Тук започва всичко. Мали, знаеш кога? В София не съм виждал светулки, бах ти тъпото. Що няма светулки в София? Защото ги е страх. Много обичах светулки и да ги гоня, ги събирам в буркан. Нас го един мага. Ей, не съм, не ги чух Добрич склад. Перфектно взет завоя, тука. Зелено ли е? Ей, жълто светне, сега ще ме губят. А, няма. Ще карам с един пръст.
Чакай, давай газ, бе, човек! Чакай, ляв мигач. Към Козлодуй. Айде, излязохме от Плевен да гето. Тук е... Чао, Плевен! Чакай, бе! Аз не съм взел товара ли, бе? Трябваше да взема това... А, не! Майко! И сега какво да правя?